знаеш нещо, не си Тяло забавяне, на мен не ми е притеснено, защото знам колко бързо ги прави. Зелени ще знаят. Headshot. Да? Интересно. Интересно. Чакайте на това, че бием с носите. Да, бе, не си друга работа и сме на кърпички. Не, няма да ръкувам. Чакам 15 или 16 секунда. Баща ми е там в момента. Ходи му кажи. Знаеш кой е това? Да, той е в момента в София, защото... Той в момента е да, може така му кажа. Той в момента е в София, защото майка ми... Къде е птичето? Може ли какво му кажеш? Може ли един автограф? Хайде, имах ти разказвам много интересна неща, така че хайде ако си онлайн вечер или... Ай, добре, тогава ще... Ох, чакай. Тогава ще попиша и ще разкажа. Добре, ще го кажа. Айде, тя ще кажа. Отпочи ми ръката, бе. Evo te poveć.